Здравейте, пичове, аз съм Шало Хекс и благодарение на Samsung в днешното видео ще имаме възможността да разгледаме един наистина интересен телефон, а именно Samsung S22 Ultra. Телефон, който ме впечатли с твоя дизайн и изключителна камера. Разбира се, започваме и с анбоксинга на телефона, едно от любимите ми неща. Оу, чакай малко. Преди да започнем с анбоксинга, трябва хората да направят нещо. Да счупите лайк бутона и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Айде сега, може да продължаваш. Сега идва и моя любим карамбит на помощ за отварянето на кутията. Всъщност ножът е свършил тази работа без мен, защото кутията очевидно е отворена. След отварянето на кутията веднага можем да видим и телефона, който е покрит и с предпазно фолио. Вътре още можем да намерим обичайните неща, като листовки и кабела за телефона. Всичко е вътре без адаптер обаче. Причината да няма е защото се предполага, че вече разполагаме с такъв и това олекотява крайната цена на продукта. Дизайнът на телефона, както можем да видим, е изключително елегантен. Цветовете, в които можем да открием телефона на пазара, са бордо, мистично черно, мистично бяло и зелено. Нещо, което ми направи впечатление веднага, щом взех телефона в ръка, че страничните му части са обли, а плъглите остри. Рамката е от алумини, който дава допълнително сигурност от наранявания на същността на телефона и затвърждава усещането за високо качествен продукт в ръцете ни. Дисплеят и гърбът на телефона са защитени от новият Gorilla Glass Victus Plus. Теглото на телефона е 229 грама, което за мен е наистина удобно и комфортно тегло, когато телефонът е в ръката ми. Дебелината е 28,9 мм, а размерът на дисплея 6,8 инча или 17,27 см. Резолюцията на този доста голям екран е 3088 пиксела на 1440 пиксела с 500 ppi или пиксел пър инч с поддръжка на HDR10+. Или иначе казано висок динамичен диапазон, благодарение на който дисплеят възпроизвежда по-истински и реалистични изображения. Интересно беше за мен, че Dual SIM слота се намира в долната част на телефона, което го прави изключително удобно. А на същото място в лявата част е на ваше разположение S Pen писалката, която може да изварите с леко натискане. А сега да си поговорим и за игри и как този телефон ще ги превърне в едно изключително преживяване. Основният модел идва при вас с 128 ГБ капацитет и 8 ГБ RAM. Всеки следващ горе модел идва с 12 ГБ RAM и основна памет по ваш избор, достигаща до 512 ГБ. Имайте предвид, че телефонът не разполага с допълнителен слот за карта с памет. Като дали с 8 или 12 ГБ RAM няма дел толкова голямо значение за игрите и двете са напълно достатъчни като за телефон. Следващият плюс, който искам да отбележа, което ще направи вашата игра по-яка, е дисплеят. Вече разбрахме за впечатляващата му резолюция, но искам да вметна, че честотата му на опресняване е 120 кадъра в секунда. Просто невероятно, нали? Ако се чудите за телефон за игри, този разполага с дисплей, който е възможно най-якия за тях. Нещо, което може да бъде отбелязано за екрана, е, че краят му не е на ваше разположение с няколко милиметра. Това обаче е нещо наистина малко и незначително, което не мисля, че някой изобщо ще обърне внимание. Следва нещо, което касае наистина много хората, които не само играят игри, а и прекарват супер много време на телефона си, а именно батерията. Ако искате да играете игри като Wild Rift, която изисква от вас да сте много повече време в игра, без да бъдете прекъсвани досадно за батерия и вашите съотборници да бъдат ощетени от този факт, тук 5000 мАч-часовата батерия ще ви е на помощ. Като тя ще ви позволи да ползвате телефона си цял ден, дори да разцъквате на него. Нещо, което липсва към телефона, е жак за слушалки. Но в крайна сметка ползването на Bluetooth слушалките вече се превърна в стандарт. На негово място можем да открием нещо по-интересно – S Pen-а, който като цяло не придава голямо значение за игрите, освен ако вие самите не откриете плюс да го ползвате за игри като код или нещо друго със стреляне. Вградените колони на телефона са изключително добри и силни. Бих казал напълно достатъчни. Нека ви доставя и удоволствието да ги чуете.
Също имаме и Type-C порт Wi-Fi 6 и Bluetooth 5.2. Нискоенергичен, но изключително бърз Bluetooth, а Wi-Fi-а просто невероятен. Предоставя изключително добра и бърза връзка с интернета. Като цяло камерите няма значение за гейминга, но искам да отбележа, че предната е 40 мегапикселова, като би могла да ни влезе в употреба при стрим, направен от телефона, а основната камера е 108 мегапикселова и интересното е, че имаме цели 4 малки камери отзад. А сега, разбира се, е време да тестваме и камерите. В момента ме виждате от предната камера. Това, което забелязвам на пръв поглед, е направо уникално. Мисля, че изглежда изключително добре и би свършила невероятна работа за стрим навън. Също така в момента имате възможност да чуете и микрофона, така че него сами ще може да оцените без моя помощ. Погледнете само фона зад мен. Това леко замъгляване, което камерата прави, е направо 10/10. Айде сега да пробваме и задните камери. Виждам две от котенцата ми. Като може да пробваме зума, който по принцип е изключително голям. Здрасти, Мацо. В момента съм доближил 10 пъти. А максимума, който мога да направя, е цели 20 пъти. Майко мила, погледнете само детайлите, които виждаме. И ми харесва много стабилизацията, тъй като ръцете ми по принцип лекичко треперят. В момента съм може би на около 6 метра от котето. И може да забележите, че фокусът е невероятен. Разбира се, нямаше как да не си направя и едно селфи с портрет мода. Също така направих една и съща снимка с различен фокус. На първата може да видите, че фокусът е в близкият кадър, а на втората фокусът е в далечният. Не знам как, но се радвам, че се сетих да тествам и нощният режим на камерата, да може да видите тази невероятна снимка, която успях да направя от балкона си. Ами, това беше всичко от този прекрасен телефон. Надявам се ревюто да ви е харесало. Още веднъж огромни благодарности на Samsung, че ми го предоставиха. Също така линк към този модел ще успеете да откриете долу в описанието. И разбира се, ако епизода ви е харесал, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Чао, чао от мен и до скоро!